Здравейте! Като почти последния презентираш днес, първо ще си позволя да споделя колко щастлив, развълнуван и ентусиазиран се чувствам за това да съм част от това събитие. И причината за това не е, че просто аз ще презентирам, а са всички тези лектори, които чухме днес по-рано. Те ме карат да се чувствам горд, че съм българин и съответно да нося и тази отговорност и да се чувствам и доста смирен. Благодаря на Фондация Америка за България за това, че помага на такива достойни хора да светят по-ярко. Сега ще ви помоля да си представим как би изглеждал живота ни откъм сигурност и спокойствие за нас самите, за хората, които обичаме, за близките си, за застаряващите си родители, ако има нещо, което може да следи за здравословното ни състояние проактивно и да ни информира, когато потенциално ще се случи някакъв проблем със здравето ни. Но преди това нека ви споделя 3 истории. Това са синът ми Максим и тъста ми Хюсмен. Хюсмен е израснал в малко градче, като тинейджър е мечтаял да стане професионален футболист, което не се е случило. И през 2018 година, малко преди да се роди сина ми, заедно с съпругата ми бяхме съкрушени, когато той почти загуби крака си в резултат от периферна съдова болест. За съжаление, повече от 200 милиона души по света страдат от това състояние и за още по-голямо съжаление, всяка година над 20 милиона, което за да си го представим е повече от средното население на една цяла европейска страна, развиват критична искемия на долните крайници. Това е състояние, което в рамките на 5 години първо отнема крайника ви, крака ви, а след това ви убива в почти половината от случаите. Пациенти с диабет, както е Хюсмен, са иронично едновременно изложени на най-висок риск от създаване на осложнения и най-трудната група да се диагностицира по ред причини, включително и калцификация на артериите. Това е Блага, бизнес дама с множество таланти, на 28 години в момента. Когато тя е на 25 години е диагностицирана с рак на гърдата. За щастие, сега 3 години по-късно тя е в ремисия след операция и на двете гърди. За съжаление, всяка една от 8 жени, които познаваме, или е развивала, или ще развие рак на гърдата в течение на живота си. Това е една илюстративна снимка на още една моя позната, която помоли да остане анонимна, но всъщност тя е майка на 7 деца, дори повече отколкото виждате тук на снимката. И тя има ревматоиден артрит, състояние, което на практика не е лечимо, то е само симптоматично облегчаемо, като се използват различни медикаменти, но тя е кърмила през по-голямата част от живота си и съответно е много необходимо да се дозира правилно количество медикамент, което тя получава. За съжаление, към момента не съществува масово разпространен начин, по който да се измерва болка и възпаление и съответно медикаменти в такъв вид състояние да бъдат прилагани прецизно. Над 14 милиона души по света страдат от ревматоиден артрит. И така преди 2 години ние си зададохме въпроса, не можем ли да използваме дългогодишната си експертиза над 12 години в сферата на анализ на снимки на база изкуствен интелект и машинно самообучение, така че да създадем инструмент, който да помага в диагностиката на различни състояния по много неинвазивен и щадящ пациента начин. На практика, използвайки камера като ето тази, можем да сканираме температурата на тялото, да открием различен вид локални аномалии и да уведомим специалиста или наблюдаващия лекар, ако има някакъв вид проблем. Тази камера може да стои дори и в дома ви и в моментите, в които е подходящо, пасивно, но проактивно да следи за проблеми в здравето ви. Това е възможно, защото локалната температура на тялото ни е директно свързана с кръвоснабдяването в съответната зона. А има сравнително ограничен брой причини, които могат да се отразят на кръвоснабдяването, като възпаление, спазъм, увеличен метаболизъм или блокиране на съответния кръвоносен съд. С достатъчно примери можем да създадем машинно обучаем модел, който да помага в един доста ефикасен, неинвазивен и прецизен процес на диагностика. Решихме да изследваме кои са терапевтичните области, където това може да бъде прилагано и така открихме и екипа на професор Иво Петров, един от водещите сърдечно-съдови специалисти въобще в региона, не само в България, тъй като сферата на периферна съдова болест и свързаните с нея състояния е изключително подходяща такъв вид технология и инструмент да бъде прилаган.
Тук може да видите текущия златен стандарт при изследване на периферна артериална болест с цел да се установи критична исхемия на долните крайници. Тоест в случая тук има една намалена проводимост, за съжаление, както ще видите сега, и при двата крака на пациента. Тук все още може да проследите контрастното вещество. Тук то почти изчезва и под коляното на практика изключително слабо може да се забележи как кръвотока достига до крака или съответно почти не достига до крака. Отново, ако съединим това проследяване, което беше забързано видео от X-ray ангиография или рентгенова ангиография, може да видим, че кръвотока е спрян на нивото и на двете колене на пациента. Нещо интересно обаче се видя. Всъщност с анализа на термографски снимки, които правим като част от Келвин, се видя доста силна аналогия между това, което може да бъде видимо между двата метода, като разликата е, че Келвин е изключително неинвазивен. Той се свежда до това да се направи една снимка, което отнема между 10 и 15 секунди с подходящо позициониране на пациента. Това, въпреки че тематиката ни е болезнена и в пряк и в преносен смисъл, това са другите хора, които ме вдъхновяват, част от членовете на екипа на Kelvin Health. Всъщност, защо използвах тази щастлива снимка? Защото когато достигнахме до това откритие, което ви показах преди малко, всъщност се почувствахме много благословени и щастливи за това, че можем наистина да използваме знанията си в сферата на технологиите, така че да помагаме в опазването на здравето, живота, в частност и крайниците на пациентите. Видяха се и много други случаи. Тук може да видите блокиране на кръвотока спрямо един нормален образ и в двата крака. Много интересното в този случай е, че той бе пропуснат от други методи за диагностика, които са неинвазивни, какъвто е доплеровата ехография, какъвто е измерването на така наречения Ankle Brachial Index. Пациента се оплаква от болка след друг вид процедура, която е в горната част на съдовата система. Казват му, че вероятно това е нормално. И тъй като вече минава 7:30 и професор Иво Петров ще си тръгва, все пак решава да направи една снимка и всъщност се вижда това нещо. В резултат от това спешно му се прави ангиография, това е инвазивно изследване, което видяхте забързано, установява се, че има проблем, както е видим и на тази снимка, и спешно му се прави интервенция за отпушване и на двата крайника. Всеки път настръхвам, когато разказвам тази история, защото още в сферата на експериментацията всъщност виждаме как този инструмент може да бъде изключително полезен. Тук отново може да видим, не се вижда в горната част на снимката, но има проблем с кръвоснабдяването през аортата. Съответно и двата крака, тук дори не са асиметрични, и двата крака имат много слабо кръвоснабдяване, отново установено с Келвин. Тук може да видите много интересен случай на ръка на пациента, която не е свита на тази част от снимката, просто толкова не достига кръв, че изглежда сякаш я няма. Интересното тук е, че след прилагане на реваскуларизация, т.е. отпушване на кръвоносния съд, отново се възстановява напълно на кръвоснабдяването и Келвин може да покаже това нещо буквално в реално време, дори докато се прави процедурата. Тук от преди няколко седмици случай на дисбаланс между лява и дясна половина. Оказва се, че това е инсулт и съответно след исхемичен инсулт и съответно след отпушване на лявата сънна артерия се възстановява този баланс. Нещо, което се потвърди и с втори случай. Тук може да видите сериозен дисбаланс, след това не напълно, но все пак доста по-близко до възстановен. В момента работим активно в колаборация с множество организации, болници, фармацевтични компании в посока събиране на данни, тъй като в медицинската сфера всяко едно нещо трябва да бъде доказано научно, валидирано и от регулаторна гледна точка, като целта ни е максимално скоро да достигнем етапа на получаване на регулаторно одобрение, така че Келвин да може да се използва като диагностичен инструмент в практиката. Има и доста други терапевтични области, част от които засегнах и в историите, с които започнах, където тази концепция на база механиката и идеологията, по която работи, е приложима, като рак на гърдата, ревматоиден артрит, травматология и дори наблюдение на прогреса на респираторни инфекции. В крайна сметка, ползата от приложението на един такъв инструмент засяга
всички играчи или всички участници в системата на здравеопазването. Тя помага както по-за ефективна диагностика, по-бърз триаж и следене на резултат от терапия, когато говорим за инструмент в ръцете на специалиста, така и за цялостно облегчаване на системата на здравеопазване, тъй като много по-точно, бързо може да бъде насочен пациента към съответния специалист и много по-рано може да се хване някакъв проблем, ако такъв инструмент е наличен в ръцете на широкото население или на лекаря не специалист. В крайна сметка, разбира се, най-важното е, че приложението на такъв един инструмент води до много по-добър здравен резултат и качество на живот на пациентите. Така че започваме с Келвин като инструмент в ръцете на специалистите веднага след като получим регулаторно одобрение. Затова вече има много интерес, включително и от болниците, с които си сътрудничим, може би най-естествено там, тъй като те от първа ръка виждат ползите от приложението му. Но след това искаме дори във всяко едно най-отдалечено, по някакъв начин логистично затруднено населено място, дали по финансова или просто териториална, от финансова или териториална гледна точка, да има достъпен такъв инструмент в ръцете на всеки един общо практикуващ лекар, на всеки един фелчер. Това на практика е нещо, което дори и ваш близък и роднина може да използва благодарение на изкуствения интелект, който прави всеки един от нас в известен смисъл в Доктор Хаус, който може да хване симптоми, които други методи биха пропуснали и са функционални по своя характер. И в крайна сметка, голямата ни мисия е това нещо да достигне до дома на всеки един от нас, така че да имаме спокойствието и качество на живот, което всеки един човек заслужава.